Здравейте хора, аз съм Крафтър БГ и днес ще правим клипче отново на Minecraft Survival епизод 7. И за това ще почвам сега. Само искам да ползвам отново това и се върна след малко. Коста, хора, аз съм Крафтър БГ и днес ще правим клип на Minecraft епизод 7. Това съм аз, Крафтър БГ. Иначе, че не снимах много време, просто бях в болницата. Бях счупена ръка. Счупена ръка, както казах. И за това съжалявам. Направих няколко промени. Стълбички, например, направих и тук малко го разширих. Това е така, ще го махна. Е така около него само. Така. И ще се продължаваме с епизода. Така, да оставим само този тъп песек. Гладен съм, да хапна. И днес ще ходим да събираме малко неща. Не знам какво ще събираме, хора. Нещо ще събираме. Това трябва само да взема. Гледах Minecraft на PlayStation. Чули дали да не снимам на него някой ден с камерата. Ще бъде идеално. Така, да оставим и тези колко бинси в това. Да оставя тези неща в чистат. И това е. Както виждате, доста съм се постарал да направя някои неща, промени, както да е това. И днеска ще си подредим честът. Днеска ще подредим честа, който не знае. Който ще кажа. Това също да отива горе и това... Трудно е, хора, знам. Трудно е за мен да направя това. Някой скоро ще ходим за диня. Така, тиквите... Съвместим... You mad, bro? И така, преместихме всички неща, които не са нужни за сега. Динята тук ли? Преместил съм и динята. Има 3 диня. 3. 1, 2, 3. Толкова дина имах. Така, да вървим. You mad, bro? You mad, bro? Cookie? Клиповете ми са по 10 минути, както винаги. И надявам се моите поредици да ви харесват, защото старая се много за тях. Обработва се около половин час клиповете. Надявам да ви харесват, не да ги мразите.
Сега ще вървим да събираме динки. Ще взема само дини и другите неща ще ги оставя. Ще взема от тези тук само неща. Това ще оставя. И меча ще взема. Там така, сега само 3 дини. 1, 2, 3. Оп. Така и изчезвам. Ще ходя да си събирам дини. То става вечер. Да спим първо и ще ходим тогава да събираме дини. Спи. Така. И после ще ходим да събираме дини. Играем Майнкрафт на PlayStation, но сега спрях и аз малко така спрях се малко да играя Майнкрафт на PlayStation, не знам защо, ама просто не ми беше много интересно, но сега ми е и за това там мина ще затворя, защото няма на къде другаде да ходя, но после другия път ще затворя. В следващия епизод ще затворя, се отиваме първо да търсим дини. Да си подготвим меча, ако срещнем някой зомби или такива работи. Динка, къде са динките? Динките. Знаете ли хора, какво? Няма да ходим да събираме дини, се събираме само дървета. Не, от тук е там горе. Ох. Гладен съм. Да хапна. Така. Хапни. Така. Оставца. Нещо искаш да те убия, май. Ева да те убия. Ева да те гръмна по един удар. 6 левел съм, хора. Къде е кокошката? Имаше една кокошката, май избяга. Да. Кокошката е избягала. Тях да убия. Ето. Ти ще мреш ли или... Сигурен съм. Не. Ето 7 епизод, 7 левел. Ще правя така. В 8 епизод ще стана 8 левел. Да е така. Тези още не са пораснали. Бати тъпото врата. Пак така много тъпо. Давайте предложения какво да правя. Защото аз не мога да измисля. Дайте вие предложения какви неща да построя. И аз ще ги направя. Не, да не са толкова трудни, защото нямам толкова материали. Да не са замъци и работи. Добре. Да, всичко е готово. Едно зомби тук преди имаше зомби, ама... Да, той е изгорял. Жалко за него, че е изгорял. Но такъв е живота. Всички умират и горят. Пуйката се отива в София. Се отива. Взема още 10 диня. 10. Да вземем всички други работи, които... Тук ще ходим да събираме дърва. Дърво. Втори кирката, после идва брадвата, после лопатата и така. 9 минути е. Само ще съберем едно дърво и приключваме епизода. Не, обирам фермата и приключваме епизода. Ще оставя тези неща вътре в честа и приключвам епизода.
И така, хора. Приключваме вече епизода. Епизод 7. Благодаря, че ме гледахте. Аз бях CrafterBG. Надявам се да ви хареса клипа. Абонирайте се, дайте на лайк нагоре. Абонирайте се за канала ми, ако сте нови в него. И се видим в епизод 8 на Minecraft Survival. И виждане от мен. И до нови срещи. Чао, чао.